Welcome back to влог номер 3. Както виждате, сме в Гърция, Атина. На лагер сме и на... Да. Нека да оставим на кадрите да говорят за тях. Дайте сега да се върнем 3 дни назад. Нема вода. Това ми е, как се казва, нормалният хабитат, разбираш? Аз на тази температура живея, трябва ми по-тъпо за гусета, разбираш? Това е пълен над. По-добре да се настроим. Горека жилата. Какво са това? Така, свършихме с сауната. Сега разглеждаме, тук има много интересни стаи. Nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Не! Толкова с спалто. Връщаме се, оправим багажите и утре сутринта тръгваме за Гърция. Айде до утре! Добро утро! Така, програмата е: тръгваме за Александрополис и от Александрополис имаме flight to Athens. Окей? Здравейте от Александрополис. Да, в Александрополис сме. Отидохме се да надеме едно хубаво в ресторанчето. И сега отиваме към летището. Следващата точка Атина. Ето летището в Александрополис, ако се чудехте как изглежда. Няма какво да правим. Ще измислим един чалендж. Ще играем на камък ножица хартия. Ако аз загубя, ще трябва да се излагам пак, нали, знаете. Ако тя загуби, тя ще трябва да се излага, окей? Камък ножица хартия, раз, два, три. Камък ножица хартия, раз, два, три. Една до три. До три. Камък ножица хартия, раз, два, три. Една. Камък ножица хартия, едно, три. Yeah, boy. Значи пишете какво трябва да направи Дианчето, ама искам да се постараете, окей? Не, бе. Няма не бе, ти захвана на бас. Да. 3 часа тук да замахам. Този път малък самолет. Какво ще правим? Ще летим. Ще летим как те? Да. Няма летим. Ти ще лети, аз ще седа. На летището сме в Атина, пристигнахме. Между малко летище. Малко.
Добро утро! Днеска ни е ден за разходка. Тук ставахме преди малко, изкъпахме се, затова косата ми е мокра. Днеска програмата ще се разходи малко, ще обикаем Атина. А утре вече е време за тренировка. Телинг ми е мой. Тук нашите... Ви разкажа една случка, защото дидито в момента яде паста с кариди. Една вечер, дитка ми готви паста с кариди. И то 2 порции с кариди, не е малко. Логически изяжда колко? 30-50 грама паста с 2-3 скаридки. Аз изяждам всичкото останало. Не, 110-120 грама паста с кариди и сос, окей? Джуската наяжда се едно хубаво. Става му яко, нали? Обаче след половин час вика, къде е сладкото? Няма и половин час по-малко. Отваря хладилника, мляко, какао и бисквити. Че казвам ви полунощ, някъде 1-2 часа, как почна да ферментира това мляко вътре. Каридки да плуват с това мляко. Спа изтезнителната. Ма ви казвам, аз мога да спа нещо мириш на скариди, става ми лошо те. Не знам къде се намирам. Ето вече ми става лошо, не знам какво да правя, нали, вече е спешното. Събуждам Диана и викам, диде, умирам. Мириш ми на скариди. Викам, ще отрепа. Тя ви какви скариди, какви 5 лева, бе. Бях повърл. Взуме хлема за стомаха, мажим. Не знам как издържах тази нощ. 5 часа заспах. Аз как издържах, не той. Каридки, килчек играха в това мляко, разберете ли? Ама ви казвам, бяла роза нищо не е. Хубаво пътишни топчета. Първа, втора, трета, какви бяха? През 15 минути, докато не залегни, разбирате ли, докато не го натиснем надолу. И да ни ви казвам, после фойерверки бяха. Се похваля с хубавите ръце на Диана, вижте какви ръце са. Толкова с яденето, сега малко се разхождаме в центъра и после ще ме изненада. Пеят. Морето е пред нас. Слънцето е до теб. Парите са в джоба. Диано. Диано. Викам ми Диано. Джузепо. Ох, бе, Джузепо. Ей! Се включа да ви обясня. Сега ще вземем какво се води? Трамвайче такова, близо до морето. И ще направим 2-3 стъпки да отидем малко по-близо до хотела. И отиваме на плаж. Знаете?
welcome back. Значи бяхме до хотела, изкъпахме се. Сега... Отиваме на вечеря. Да, търсим някакво място за хапване. И вече утре сутринта имаме фул програма. Започваме с лагера. Само гледайте какво е яко тук. Просто красота. Кажи мен, аз съм красота. Ъп, ъп. Това е ходещата камера. Се дойдох с една цел. И си я постигнах. Fried calamari, окей? Сил и на бит, защото трябва да ги взем. От ресторанта ни почерпиха. Айде на здраве. Отначало, дай пак. Добре. Шефа вече начерпи с четвърта мастика. Подред. Даже едната е изписа с нас. Айде на здраве. Газ. Ти ще пишеш ли? Не. Газ. Четири начини той се включва в парк. Айде давай, колега. Ciao bello, ciao bella, ciao bella. Salute. Salute. Alla posante. Cheers, all the best, fuck the rest. Шесто. Six. Thank you. Italian. Ah, Italian. Ciao bello, come stai? Benissimo. Da un momento. Чувствата тръгва от Гърция за къде? Япония. О, да ямш. Това ли е въжето? Давай, че тръгва. Пътници, приемате ли? Приемате ли още хора? Аз? Само женско. О, може ли тогава и аз? Уй! Good morning. Вчера не снимахме повече, защото малко бях на 6 мастики. Добро утро от мен. Диана е готова, отиваме, имаме уроци от 9. Сега 8 и нещо тече. Hasta la vista, baby! Толкова са сутрешните уроци. Вижте къде сме сега. Hello, Didi. Пречи ли? Диана, какво ще ни кажеш? Оценете визата от 1 до 10. Ого! Дай мале! Ese amor llega así, esta manera, no tiene la culpa. Caballo le dan sabana, porque es muy despreciado, por eso no te perdono.
Така, гайс, включваме се от почивката. След малко имаме 3 лекции, 15 минути брейк и още 2. След това финали се прибираме в теор. О, благодаря ти! Край на ден номер 2. Много смележ, изтанцувахме се. Сега чакаме да се приберем вкъщи, в хотелчето, да хапнем, да се починим, защото утре програмата започва пак от начало от 8 часа. Alright? Диана, please. Лека нощ. Лека нощ. Ще се видим след малко в хотела, окей? See you. Гайс, почва стоп пиене. Яма, cheers. Ако една звезда си, която носи любов и светлина, не си отивай, не дай не ме остави. Good morning, guys. Ден 2 от лагер. Ден 3. От лагер е ден 2. Отиваме на урок с Кармен. Часът е 7:25. Не ни се спи. Да. Аз вече съм се облякла. Вчера си легнахме в един. Да после. В таксито сме, ама тъпия шофьор избяга. Carmen. Тази сутрин аз съм по-активна. Юзепа е ужасно, му се спи. Да качваме се по стълбичките. Сме в залата. Опа. Някой вече тренира ужас. Някой не е спал да тренира. Кой е първи в залата в неделя? Да се, че ние, така че хайде да се забавяме. Как се чувстваш? Единствения в залата? Качвам се от автобуса. Приключихме урока с Кармен. No words. Amazing woman. Просто невероятно, наистина.
И сега сме в автобуса, отиваме до хотела. Някой малко да поспи. И после пак с нови сили отиваме към залата. Хайде. Слезнахме от автобуса и сега сме малко на разходка. Вижте го какво прави човека. Оп. Τρία, δύο, ένα. Купиш ли една яхта? Кажи, ще ме купиш ли една яхта? Еми, Ще ме водиш на екскурзия. На морето, навътре. иска да я купим яхта. И ти да ми купиш яхта. Няма да стане. Ти ми купи яхта да ходим на екскурзия. Значи така, бяхме хванали автобус. Реши, че ще ми купиш ли яхта? Бяхме хванали автобуса от залата 205 номер и ни закара до центъра тук на... Как се казваше? Глифада. И от Глифада си взимаме седмица трамвайче такова, за да отидем до хотела. По морето. Защото искаме да отидем да хапнем, да си починем, че другите лекции са чак от 4 часа. И да, виждаме се в хотела. Свят яхта ще ми купиш. Прави, прасенцето Диана. Искам там, а не в залата. Say hi to our vlog. И the monkeys. Едната, първородната. Добър ден! И 3 минути по-късно.
с влог номер 3. Надявам се ви е харесало. Нека да поставим този път поне 100 лайка да има, окей? 100 лайка. Очаквайте още влогове, още интересни клипове и да последвате канала, окей? И да не забравяйте да гледате влог